животът е супа, а аз съм лъжицата. А знаете ли, че животът всъщност е и пътнически влак? Сега ще си говорим за едни мои разсъждения и всъщност ще си разсъждавам. Животът е супа, аз съм лъжицата. Какво означава? Животът е супа, аз съм лъжицата. Това е цитат, който не съм сигурна дали точно така съм го чула, или животът е супа, аз съм вилицата. Не съм сигурна, но един ден гледах лайв на RM, той е член от BTS, и той каза нещо подобно. Тогава ми стана много интересно и се замислих. Почнах да си мисля, какво иска да ни каже този млад човек. И започнах аз да си размишлявам какво може да е животът е супа, аз съм лъжицата. Първото ми мисъл към това е животът е супата. Знаете, че една супа е съставена от различни съставки. Може да има морков в нея, лук, може да е пилешка супа, може да е зеленчукова, може да има различни видове супи от водорасли, какви ли не. Особено ако отидем в корейската култура, ще срещнем много различни. Животът, ако е супата има различни съставки. А аз съм лъжицата. Аз човекът, който съм лъжицата, за да потапям тази лъжица в супата и я понасям към устата си да ям. Какво се случва? Докато ям, има някои неща, които може би в тази супа няма да ми харесат. Има неща, които ще са ми кажа, вау, това прави тази супа много вкусна. Но други, които ще кажа, не, това няма да го ям в тази супа, ще го избягвам. Няма да ям морковът в супата. Това е и животът. Животът има моменти, които на нас ни харесват, моменти, които не ни харесват много, но ние какво правим? Потапяме се в тях. Искаме или не искаме, когато потопим лъжицата и сме готови за една. Когато потопим лъжицата, ние хващаме каквото хване. Нали? В нея може да има малко пилешко, може да има малко зеленчуци, течност, защото супата е течна, и го изяждаме, каквото и да било. От тук мога да погледна, че животът има си хубави и по-трудни моменти и ние, ако сме тази лъжица, когато се потопим в живота, ние изживяваме всички тях. Другото нещо, което се замислих е, тъй като после вече сме вкусили от тази супа, ние в бъдеще, ако ядем от същата супа, знаем кое да изядем и кое ще отстраним. Което бих свързала с начина ни на мислене. И с това как виждаме света. Защо? Аз избирам това, което на мен ми харесва. Избирам това, че на мен ми е вкусно и ще ям само това от супата. Това не ми харесва и няма да го ям. Един вид, къде ми е фокусът? Фокусът ми е върху това, което ми харесва, затова избирам само него да ям, а там това, което не харесвам, гледам да го избягвам. Това всъщност можем да направим една така връзка с това, когато хората се съсредоточаваме и засядаме в хубавите моменти и ни е страх да преживеем трудните, както и обратното. Бих направил съпоставка, може би, с това. Но в голяма част от случаите, когато започнем да ядем супата, ние изяждаме всичко. Можем дори да отстраним някои неща, които не харесваме, но някои няма как. Затова изяждаме всичко такова, каквото е. И всъщност тук се губи смисъла да сядаш в какъвто и да било момент, защото ти във всички се потапяш. Но, ако приемем, че аз съм лъжицата, а супата е животът, когато лъжицата се потопи в супата, това означава, че аз ставам част от живота. Започвам да го живея. С това, което дойде, с препятствията, които ще имам, с хубавите моменти, всичко, което Вселената ще ми поднесе. Всяка една съставка в тази супа е всичко това, което ще я преживея и ще я живея. В същото време това, но в същото време може да направим тази съпоставка, че лъжицата, когато се потопи в супата, тя става като тя е в участие с супата, взаимодейства си. Аз съм тази лъжица. Аз си взаимодействам с всичко около мен, с всички съставки в тази супа, което означава, че човекът не е на върха на пирамидата в живота, а е частичка от животът. И всичко в тази супа, всички съставки в тази супа са всичко около нас, цялата вселена, животните, другите хора, къщите, цялата среда, всичко около нас, всички тези съставки, а аз лъжицата съм една значителна
важна част, нали, в живота, но мъничка част от всичко. От всичко, което е около нас, една малка частичка са, но важна част. Защото няма как да вкуся от супата, ако няма лъжица. Освен ако не я така, не я изядеш, но в един или в другия случай, пак под някаква форма ти се потапяш в... Тогава твоите ръце ще станат твоята лъжица и ти пак ще поемеш от супата. Тоест ти пак ставаш част от живота, от процеса, от всичко, от всеки един опит, който ще ти поднесе животът. Замислих се над тези неща и реших да си ги споделя в едно видео. Какво мисля? Това размишлявах. Но по принцип най-често, когато ядем супа, нали, никой не взема и не сърба така супата и не я вдига да я яде така, че ще се олееш целия. И ако се олееш целия, това може би ще означава небаланс с живота. Затова имаш вилицата или лъжицата. И си замислих, че ако имаме тази супа пред нас, но лъжицата я няма, т.е. ние, един вид сякаш някой път, свързано с съпротивата да живееш и да приемеш нещата, да живееш живота си с съпротивата да приемеш такива, каквито са нещата. Нали, имаш супата, тя е пред теб на масичката, но ти не потапеш, не вкусваш от нея. Страх те да потопиш лъжицата, т.е. себе си, защото човекът е лъжицата, аз съм лъжицата. Следователно, аз бягам от житейския си опит, от живота си. Страх ме да се поема с трите основни задачи, които имаме в живота, а именно, примерно, какво бяха те всъщност трите задачи? Работническа, приятелските и романтичните. Момент, да съм сигурна, че ви казвам правилно. Любовните задачи, приятелските задачи, работните задачи, да. Всички те заедно ги наричаме житейските задачи. И ако започнем да говорим за житейските задачи, ако се върнем към тази тема, в която ви говорех, че избягваме някои от съставките в супата, някои не ги избягваме, това означава, че избягваме от някои житейски задачи. Може да са от работническата задача или любовните задачи, или пък приятелските задачи. Бягаме от тях. Избираме тези, които ние искаме. По един или по друг начин бягаме от някои житейски задачи. Когато не вкусваме всичко от супата. А ако изобщо пък не посягаме да потопим лъжицата в супата, ние изобщо бягаме от всичко. Затваряш се в себе си, затваряш се в една стая и се страхуваш. Замислих се за тези неща. Този цитат ме накара, аз мислих всъщност, че той си го е измислил, но мисля, че е някакъв цитат, който хората знаят. Не знам, мисля, че не го казвам правилно. А знаете ли, че животът всъщност е и пътнически влак? Дали знаете, бързите влакове спират на по-малко станции, на основните междуселищни, за да преминат разстоянието по-бързо. А пък пътническите влакове те спират на повече станции и на по-малко населените райони. Тоест, ако приемем, че животът е пътнически влак, днеска се замислих това, когато четях за смелостта да не те харесват. Там си говорихме как по-възрастните виждали животът линейно и заобщо голяма част от хората виждат живота линейно, като изкачване по планина, по една линия, а всъщност това са едни точки, на които ние спираме и свързани с живота в настоящето. Може би бих ви прочела от тук малко. Не знам, искате ли да ви прочета? Ще ви прочета само едно нещо, което много харесвам. Адлерианската психология вижда нещата по друг начин. Хората, които възприемат живота като изкачване на планина, възприемат своето съществуване линейно. Все едно има линия, която започва с идването ти на този свят и продължава, описвайки всевъзможни извивки, докато не се изкачи до върха, където най-после стига крайната си цел. Тоест смъртта. Тази концепция, която третира живота като един вид история, има връзка с етиологията на Фройд, приписването на причини. И като начин на мислене превръща по-голямата част от живота ни в нещо, което е на път. Но,
А каква е твоята представа за живота, попитал младежът? Философът отвърнал. Не гледай на него като на линия. Представи си живота като поредица от точки. Ако погледнеш през лупа линията начертана с тебешир, ще откриеш, че това, което си смятал за непрекъсната линия, е всъщност поредица от точици. Съществуването на пръв поглед линейно всъщност е поредица от точки. С други думи, животът е поредица от моменти. Поредица от моменти ли? Философът отвърнал да. Поредица от моменти, наречени сега, ние можем да живеем само тук и сега. Тук засягаме живота в настоящето. Животът ни съществува само в момента. Възрастните, които не знаят това, се опитват да налагат линейен живот на младите. И между като се замислих, защото аз до сега не съм виждала нещата да са линейни. Поне аз така мисля. Тяхното мислене е, че следваш отъпкания път. Учиш добър университет, работиш в голяма компания, създаваш стабилно семейство, значи живееш щастливо. Но животът не се състои от линии или от други подобни неща. Аз не си спомням, не съм виждала нещата по този начин. Може би защото така съм гледала някакво съдържание, такова за личностно развитие още в моят начален етап, преди 5-6 години, когато започнах, и по някакъв начин тогава съм почнала да виждам нещата различно, но винаги съм си мислила, че просто животът е различни моменти, които ти изживяваш, това изследване, което имаш, и то те прави по-добър и просто по-опитен, а не като от тук до тук така се движиш, това е животът, просто то е така и край. Трябва да се случва както трябва да се случва на тези години, на които трябва да се случи. Тоест, да, интересни мисли имам, но това не е темата ми на разговора в момента. Не е темата ни на разговора, това няма да говорим много за това. Младежът каза, значи няма защо да планирам живота или кариерата си. Трудно е да планираш, повярвайте ми, аз като по-малка си мислех, планирах всичко. Доскоро се опитвах всичко да планирам. Кое и как, защо трябва да се случи, това ще се случи после първото, така, иначе не се случват нещата така. Не знам кой беше казал тези думи, но животът се случва докато планираш нещо такова. И това е, животът се случва докато планираш. Планирай си колкото искаш, както искаш, по колкото време искаш на ден. Ако искаш си прави записки, направи си, както мен преди време, един дневник и отписвай всичко, което трябва да направиш. Не можеш да вървиш по график. Животът не е график. Никога не съм виждала, че живота е една линия, която това и това трябва да свършиш. Това, като да се направим график на ежедневието. Днес това и това трябва да свърша. Но дори когато се направиш такъв график, се случват някакви неща, които не си предвиждал, и нещата се променят. И в живота си така осъзнах, че нищо не върви по план и нещата не вървят както ти си ги планира, както ти ги искаш и както ти ги виждаш. Те са такива, каквито трябва да бъдат понякога. По начина, който е най-добър за теб, и не по начина, по който ти ги планираш, защото не винаги ние знаем кое е най-доброто за нас. Нашият ум, това не винаги знаем, кога не знаем, че нещо е най-добро за нас. Когато сме се средоточили в крайния резултат. Да стигна върха на тази планина. Тогава не знаем кое е най-доброто за нас. Тогава се самозаблуждаваме. От личния си живот знам. Както в тази книга се казва, танцът е крайният резултат. Защото като се замислиш, танцуваме, нали? Когато спреш да танцуваш, какво следва след това? Нищо, танцът е приключил. Ти не се интересуваш какво ще случи след като приключи танца. Ти се интересуваш за всяка една стъпка, емоционално как се чувстваш, всичко, което преживяваш в този момент, докато танцуваш. Тогава е вълшебство, тогава е хубавото чувство, всичко е тогава, когато танцуваш, тогава е приказното. Аз съм казвала, че за мен танците, това е първата ми любов. Второто е изкуството. Танците са изкуство, така че изкуството е любовта ми, първата ми любов. След като приключи танца, какво остава? Нищо. Това е като стигнеш върха на една планина. Достигаш го и после какво? Ами сега какво да правя? Да се върна или да продължа към друг връх? И всъщност има и този стимул, който понякога те измъчва. Трябва да достигна до върха. Защото така трябва да стигна бързо. И ти се просто стигаш до бърнаут, дори от опити да стигнеш до този връх, защото така трябва. Това е целта ти, върха. И накрая като стигнеш, сякаш не изпитваш това вълнение, каквото си изпитва, когато си тръгнал по пътя до върха.
Затова върха не трябва да бъде целта ни в живота, а самото пътуване, самият танц. Защото след него нищо няма. Примерно да кажеш, ми искаш да си купиш нов фотоапарат, ти само повтаряш това, повтаряш. Аз бях така преди време, искам да си го купя вече. Супер много неща си представяш какво ще се случи, когато го купиш. Искаш този фотоапарат много и когато го поръчаш, не е толкова сладко, колкото когато си го искал, нали? Такива са нещата. Да, в крайният резултат е това, което искаш, а не се средоточаваш върху това, което е самият път. И винаги така съм си мислила за тези неща, не съм се замисляла. Да, не знам. Но по някои самите ние не знаем. Колкото и да си самоосъзнати, да си интроспективен и да познаваш себе си, винаги има някои цветове, които не познаваме в нас. Винаги има нещо, което ще се заблудим, да кажем. Ще има такива моменти, в които не винаги знаем кое е най-доброто. Някой път си мислим, че дадено нещо ще е най-добро за нас, но то всъщност не е. И много често се случва това, когато се самозаблудим. Затова правя крачка назад и оставям Вселената да ме води в пътя с едни много хубави думи, които си казвам, за да спра да си мисля, че аз знам кое е най-доброто винаги за мен. И това винаги ме е размивало, когато хората си мислят и кажат, аз го правя за твое добро. Защото те си мислят, че знаят какво е най-добре за теб. Първо, дори самите ние понякога не знаем какво е най-доброто за нас. Как някой друг може да знае? Той знае какво е най-доброто може би за него и си мисли, че това е най-доброто за него и си мисли, че и за теб ще е най-доброто. Но не е така. Човек трябва да следва своя си път. Понякога, както казах, ние дори не знаем. Няма и как да знаем всичко. Често се самозалъгваме, често ставаме на илюзорните си представи, на илюзиите в ума ни, че това е най-доброто. Така ще е най-добре. И после като го живееш, осъзнаваш, че май не е било толкова добре. Нещо като решил си, че защото така си решил и най-добре за теб ще е да имаш от тези грамадни фотоапарати, но всъщност после като си купиш, осъзнаваш, че май трябва да си купиш безогледален, които са по-мънички на размери, по-финни, защото много повече отива на теб и на това, което ти искаш да снимаш. Но го осъзнаваш когато си изхарчил много пари да си купиш друг фотоапарат, грамаден, неудобен. Затова за типа фотография, който ти практикуваш, за времето, което имаш, за личността, която си един вид. Кога го осъзнаваш, когато сгрешиш. Но защо си направил тази грешка? Защото си бил неосъзнат. Защото си втълпил, че така е най-добре за теб. И не си се оставил просто нещата да се случват. Затова се замислиш току-що, то пак е свързано към това. Да продължим. Младежът казал, значи няма защо да планирам живота или кариерата си. Философът казал, ако животът беше линия, планирането му щеше да е възможно. Както да си вземеш, да си запишеш днес какво имам да върша. Днес трябва да отида до магазина, днес трябва да изпратя това по почтата, днес трябва да прочета това, днес трябва да свърша това, днес трябва да измия чиниите, после да отида до спиди и така нататък. Нали? Планирано е. И ти знаеш какво трябва да направиш. Но като човек, който, когато се учих да съм по-дисциплинирана и аз правех такъв график в дневника си, какво трябва да свърша днес, учиш за матурите, след това тренираш, след това ядеш, след това не знам си какво. Беше първо, че много потискащо за мен. Направо много потискащо и ментално ме изцеждаше. Второ, нещо, което е, случваха се непредвидими неща, които не съм планирала. Защото животът се случва когато... Как беше? Животът се случва докато го планираш. И докато аз си планирах днес какво трябва да свърша, нещо се случваше, променяше нещата и някои от нещата аз не успявах да ги свърша и ги оставях за следващия ден. Но не ги приемах толкова спокойно, колкото би го приела сега. Това ви казвам. Неща от личен опит ви говоря, нали? Така като примери, за да ме разберете. Философът продължи. Животът ни обаче е поредица от точки. Добре планираният живот не е нещо необходимо или пък ненужно. Той е невъзможен. И младежът казва, това са глупости, ама че абсурдна идея. И тук, между другото, следващата глава е изключително интересна. Живей така, сякаш танцуваш. Тази глава нямам търпение да я прочетете, когато прочетете тази книга или ако сте я чели. Невероятна е. Но не знам дали да ви я прочета, дали няма да ви е скучно. Така.
Живей така, сякаш танцуваш. Философът казал, кое е абсурдното. Аргументът ти не само отрича правенето на планове в живота, но и стига до там да отрича дори полагането на усилия. Да вземем за пример живота на човек, който мечтае още от дете да стане цигулар, или който след много години на скрито обучение най-после е приет в известен оркестър. Стриктно обучение. Или друг живот, прекаран в много учене, който води до успешното вземане на изпита по право и започване на адвокатска практика. Това възможно ли е без цели планове? Философът казал, значи, с други думи, също като алпинистите тръгнали за върха на планината, те упорито следват своя път. Разбира се, казал младежът. Като започнем да разсъждаваме за тази част, за целите и плановете, замислих се на това. Когато се целим в нещо, имаме план как трябва да стане, много често държим кормилото здраво с двете си ръце и наставаме селената си върши работата. Опитваме се да направим със собствени усилия нещо, което понякога няма как да стане. Опитваме се да пробием дупка там, където не можем. И то с лъжица, примерно, а не с бормашина. Дано да казвам правилно това, че не съм много по тия работи. И не ги разбирам, но надявам, че бормашина е правилният пример. Просто да си поставяш цел, как трябва да станат нещата, докъде трябва да стигнеш, е доста ограничаващо. По-скоро хвани се на хорото и давай. Или поемай по този път и вече където стигнеш, докъде ще стигнеш, как ще стигнеш, дали ще станеш много добър адвокат, дали ще го работиш или пък друго ще работиш, няма как да знаеш, просто тръгваш. Или пък може да си много известен цигулар, да си част от оркестър, а може просто да си го завършил и да си ти остане едно хоби или си работиш нещо друго. Никога не знаеш. И не можеш да си го направиш като цел. Завършвам, записвам се еди си къде, включват ме в еди си кой оркестър и там край. Това е. Никога нещата не са само така. Хората сме непредвидими и сме много цветни. Първо на първо. Доста често умеем да променяме решенията си. Нямало е ток до сега, право. Да, така де. Философът върнал, но дали наистина е така? Дали пък тези хора не са живели във всеки един момент от живота, тук и сега? Тоест, вместо да живеят на път, трябва да извървят това, да минат това, така и да стигна до еди си къде. Те винаги са живеели тук и сега. Пример, този, който е мечтаял да стане цигулар, винаги е гледал нотния лист, като се концентрира върху всяко произведение, всеки такт и нота. Тоест, съсредоточаваш се върху това, което правиш, върху самия процес на обучение, на подобряване, на самия процес, на всичко, а не се съсредоточаваш в някаква крайна цел, която дори не знаеш дали е правилната крайна цел за теб. И като достигнеш после какво? Отива си вълнението, отива си всичко. Какво стана? Предполагам, че качеството вече ще се развали на видеото ми, затова ще приключвам. И нека трябваше по-рано да снимам, но се случи, че нямах батерия, трябваше да го заредя и чаках. И то стана никое време, както обичам да казвам днес. Така че още малко ще поговорим за тази тема и приключвам. Ако имам още какво да кажа, може би ще го допълня в друго видео, но за други теми ще си говорим вече в друго видео, което ще записвам друг ден, не знам кой. Така, докъде бях стигнала? Младежът казал, така биха ли постигнали целта си? Т.е. като се съсредоточили в самия процес, това, което самото учене. Всичко, което се изисква да знаеш като цигулар, за да бъдеш цигулар. Представи си го последния начин. Животът е поредица от моменти, които човек живее така, сякаш танцува в момента. Върти се и се върти от момент на момент. А когато се огледа, те осъзнава, явно съм стигнал до тук. Сред хората, които са избрали танц на цигулката, има такива, които продължават да следват тази посока и стават професионални музиканти. Виж, избрали са танца на цигулката. Може да си избрал танца на музикантът, на продуцентът, на писателят, на адвокатът и така. Продължаваш, учиш и после, както тук пише, и продължаваш да следваш посоката и стават професионални музиканти.
Има такива обаче, които ще стигнат до там. Сред хората, които са избрали танца на правото, има такива, които са станали адвокати. Има хора, които са играли танца на писането и са станали писатели. Разбира се, случва се и човек да се окаже и на съвсем различно място. Нито един от тези животи обаче не е свършил на път. Достатъчно да намериш удовлетворение в момента, в който танцуваш. Много хубаво. Достатъчно човек да може да танцува в този момент. Философът отвърнал да. В танца самото танцуване е целта. И никой не го прави, за да постигне нещо друго. Естествено, случва се човек да стигне някъде в резултат на танцуването. Но крайна цел няма. И не е хубаво, ако един ден я постигнеш, да кажем, после какво? Просто сякаш ще загубиш изобщо мотивацията си да правиш това, което си правил да се казва, защото ти си имал тази мотивация, вълнение, само докато стигнеш до целта. Оттам нататък, както казах, искаш да си купиш този фотоапарат и като го купиш след това, като нищо. Животът без крайна цел. Кой е чувал за такова нещо? Кой би приел такъв несигурен живот, който си мени посоката при всеки повой на вятъра? Животът е супа, а ние сме лъжците. Или животът е супа, аз съм лъжицата. Както казах в миналото видео, супата има много съставки. Не е само да има лук и супа, това е. Примерно вода и лук вътре. Не, има много съставки. Има различни видове супи. Всяка една култура има различни видове супи. Така че си представете живота като супа. Цветен, пъстър, с различни съставки. Може да изгледате това видео. Чакайте. Аз в момента кое видео записвам? Аз вече напълно се обърках. Аз в момента записвам това видео. Oh my universe! Аз в момента записвам това видео. Вие осъзнавате ли го? Защото аз очевидно толкова съм се отдала на записване до днес, че дори вече не си спомням какво записвам. Ето защо не обичам да говоря за две теми в едно видео, защото за едната тема говоря много и накрая тя става едно видео и аз трябва да продължа с другата си тема в друго видео и да го запиша на същия ден и то става манджа с грозде. Се казва това. Или супа. Истинска супа. Така. Охо! Животът, за който говориш, който се стреми към крайна цел, може да се нарече кинетичен или динамичен живот. Обратното на него, животът, танц, за който говоря аз, може да се нарече енергиен, действително активно състояние, живот. Кинетичен и енергичен. И от тук започват вече различни определения, които няма да чета, защото стига до тук, стига толкова четене от книгата. Нека още малко да разсъждаваме за животът е пътнически влак. И тъй като пътническия влак спира на различни станции, както на по-малко населените райони, това е и животът. Той не е бърз влак. Той е пътнически. Спира на различни точки. Тоест животът е различни моменти, различни точици. Спира тук, спира там и си продължава. Докато в един момент не се събудиш и не си кажеш, стигнал съм в София вече. Тоест, стигнал съм някъде. Тоест, ако пътническия влак, да кажем, че си избрал, както тук се казва, танца на цигуларя, ти се учиш, обучаваш се години, в един момент, отдаден на целия процес, живот в настоящето, това, което е, това, което в момента уча, това, което в момента изследвам, в един момент се събуждаш и ти казваш, ето сега отивам вече да уча в университет, музикално училище. Хоп, събуждаш се, вече съм в оркестъра. Хоп, имам първия си концерт. Нямаш крайна цел, просто нещата се случват, оставяш ги да се случват. Не бъдеш изненадан, както се казва. А ако си мислим като цяло, че целият живот е пътнически влак, по принцип, без да си поел в нито една сфера, примерно писател, журналист, адвокат, каквото и да било, не си поел по никакъв път, просто си вървиш по живота, си спираш на всяка една точка. Ти спирайки се на всяка една точка, на всяка една станция с този пътнически влак, ти изследваш нещо.
И така се оказваш в университет, учиш нещо, оказваш се в средното образование, малко по-назад се върнах, учиш нещо, работиш нещо, после може би съвсем различно нещо, срещаш тези хора, онези хора, спираш да комуникираш с тях, продължаваш с други и животът е така. Едни хора остават, други си тръгват. Самия живот просто е момент след момент. В този момент бях тъжен, в следващия момент друго нещо се случва, тук съм щастлив. Тук съм тъжен, тук съм и щастлив. Тук се срещнах с тези хора, преживях това, научих това. Тук се срещнах с тези хора, научих това, научих онова. Тук бях това, научих тези неща. Имам опит в тази сфера. Тук правя това, работя това, имам опит в тази сфера. Като цяло, животът е едни различни моменти, една супа с различни съставки и ние си вкусваме от всички, пробваме и така продължаваме се напред и се напред. Да, мисля, че това е от днешното видео. Поне си мисля, че споделих всичките си разсъждения, които имах. Надявам се, че не съм забравила някои от разсъжденията си някъде по пътя в това видео. Надявам се, че си казах всичко, което исках да кажа и размишлявах достатъчно дълбоко. Не мога толкова дълбоко да разсъждавам тук, защото това са неща вече, над които съм така мислила и тук мога само леко, може би, да надградя или да проумея нещо, буквално, когато изговарям тези думи. Изведнъж, вау, да ме осени някаква идея. Но това е в днешното видео. Чао, грижете се за себе си, бъдете здрави и ще се видим в следващия епизод. Не знам кой епизод, но и дали ще бъде към книжната ми плейлиста, или пък The New Beginning Show, или пък с пътуване, откъде да знам вече, но да грабнем момента и да го живеем, нали така? Между другото, само да кажа нещо, когато изтрих всички от тези стари видеа, които преди време бях записала, се отвориха ето тези прекрасни нови възможности за записване на видео. Така че беше хубаво, че се отделих от тях и ги изтрих. Защото нямаше да мога да живея тези прекрасни моменти тук. Ей сегичка, това изследване, да запиша тези видеа и тези теми. А върху теми, които в момента сякаш просто не ми харесваше как бяха записани, не ми допадна. Да, всичко това се случва благодарение на това, че просто някой път, че пуснах едни неща, старите си неща. Може би в някой видео ще си говорим и за това да пускаме ненужното, за да можем да винаги да продължаваме напред. Всъщност дори сега ще го запиша като идея. И ще се видим в следващите видеа, ще видим за какво ще си говорим, какво ще споделя. Но за притеснението, това е нещо, което тук ще сетих, че искам да говоря за него, така че ще го има в един епизод, там, може би вече след Нова година, не знам, когато имам възможност да го запиша. Ще седна и ще си говорим. А сега отивам да обработвам едно видео и да свърша някоя друга работа и ще се видим. Чао!